Аз съм от кокулевския род, който изключително се бакарджия и калъжия. Дядо ми също, баща ми. И аз почнах занаята, като завърших основно образованието. И почнах черак в братя Андрееви. Една година там работих. След това по-лобова заплата ми дава като черак в Момчилград. Там изкарах при добър майстор Устовец пак 4 години. След това се явих на кафенски изпит и вземах кафенски. И след това отидах в Хаско работя пък Устовец, голям бакарджия. Те изключително бакарджиите бяха от Устово. Имах в Момчилград, Крумовград, Кърджали, Хаско, Стара Загора, Армани, Запуртови бяха в Парумай. Така че изкарах в Хаско майсторския. Трябва да имаш кафенски и след това САЩ още 4 години, на 10-та година, на 20 години вземах майсторски свидетелство. И като се отидах в войник и като се върнах, отидах да работя в Крумовград заедно с един устовец Костя Милкотев, Бог да го прости. Там работих 20 години. 20 години. И след това майка ми не можеше да живее. Там е топло много лятно време. И реших да си дойде тук в Устово. И си почнах работа непрекъснато тази професия. Майсторът не трябва сафари. Клиента трябва да присъедини дали си майстор или не. Майстор, който сафали, аз така ще направя, аз не. Так, като вземе предмета, самият клиент, той присъединява дали си майстор или не. Така че не трябва сафали човек много. Нашия край тук, и особено в Устово, е било силно развито бакарджийството. Силно развито. И тук било препитаването, идвали са от Доспад, от Златоград, правили са поръчки тук. В Устово било много силно развито занечийството. Другаде не. В Райко и Смоля не е имало занечий. А тук в Устово, аз се помня, имаше обущари, взима си мерка на обувка ти, прави ти обувки по мерка. Вижте. Шивачи също, големи майстри. Но най-много беше бакарджийството в Устово. Тая професия няма да забрави. Тя е интересна професия. Бакъра на тава и каладиса на добре, най-хубо се става клин, родопски клин в бакъра на тава. Единственият музикален инструмент тук в Родопти, вижте това, родопската каба гайда. Слушах песни от събори.
u cedenki zapomnih. Ne rekli je na gajda, kupih se. Beh, na 18 godine, koga se kupi gajda, počnek pomalku, pomalku. I pože da napredom se s drugi gajdari, po vozrasni, tako da vas prijemamo teh. Postepeno pože da ispokvam horata macene, kato gajdar veče. I počnek да се свиря самостоятелно тия мелодии, които са пея в родопите, родопски песни. Най-различни самодейности. Различни носии по селата. Аз се смерах, се учих и сметам, че бих стигнал до някъде. И стигнал съм и свирих, ходих и в държавния ансамбъл Родопа, и в читалища, тук по селата, къде не се е ходило, на събора Копривщица. Е тук в квартал Усу съм учил 26 деца, обаче интересно защо не свирят. Нето в читалище, то ходят, учат, кой шофьор, кой студент, кой това, но и нема. И аз се предадох вече, това са 88 години и сметам, че ми стига вече. Имам се гайда още. Единственият музикален инструмент за мен е бил родопската кабагайда. С нея съм израснал, с нея съм се закърмил. Помнят ме, запомнали ме са хората. И аз ги помня. Гайдар, който не знае да пее една дадена песен, то не може да се научи и да свири. Защото когато знаеш песента и свириш, ти си я пееш на ум и я караш на пръста. Днеска малко, утре малко и усъвършенстваш. Граничното село Мугла. 10 години бе горски по охраната, по залесяване, по охрана на гората. И мерака ме караше. Направих се един да е крачен струк така. Почнах да ги правя. Първата гайда, която направих, е направена на граничната застава. Там имаше един войник, свиреше. И му я подарих и след това се запалих, почнах помалко, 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 стигнах тук. 15 години учих, казах деца тук да свирят на гайда, аз им работя гайдите. Много гайди съм направил, много,
не им знае броевото. Едно време имаше кози, имаше да ползвах кожите. Нема вече кожи, няма рога. Е такива, говежди рога. Нема краве, нема волове, нема е това. И тие са изостанали, може в течение на време нещо да направя, ама се не знай. Това са подготовка вече за гайде. Различни тонове. Ето си надписано соло. Тука ми тон. Тука най-ниската родопска гайда. Ре. И така ги правя три вида родопски гайди. Хората са живели, тогава да си го говорим и в храната е било. Всек си гледал, доил си крава, овце, ял си млеко, готвили са там каквото битово ядене. И тако всек си имаше фурна в къщи, печеше се хлеб, ходе се по-спокойно. Спокойни бяха. Родом сме от Хасвеща, ама тука живеем в Устюг. Всичко сме работили, най-много тютюня сме работили. Държавна работа не сме имали. Часно се работихме, къщи правяхме. Изкарали сме много хубаво живот с другара си. 48 години си живехме заедно. И сега почина 27 години. И съм останала с децата да живея. С сина. И живеели сме хубаво живот. Не сме лошо видели. Не би ми рекли и двамата да направим нещо хубаво. А сега Коста има и предвид, че само двамата, аз съм била просто вълчик. И другарът ми е градил къщата с двама са. Не е имало помощ от никого. Да, това мога да ви го кажа, днес го съм минала. Ме успокоява. А не си дедът. Когато работя, така съм по-добре и по-здрава. И сега същото ми, сърцето ми е здраво, ама съм отпаднала телесно, не мога сега. То ми е помогнал Господи, какво да кажа,
Господ ми е помогнал и ядене сме имали. Всичко сме имали. И свинята сме гледали, и кокошки, и пилета, и каквото имало. Крава имахме. И даваше ми 16 кила мляко. Три пъти се ме доила днеска. И с мляко съм живяла целия живот. И сега поддържам млякото. Млякото е много полезно. Кисълото мляко го правихме. Масло изкарвахме от нея. Горило сме имали тъпърка. Не сега. С горило. Сварам го, малко да достигне и тогава му слагам от киселото мляко две лъжички да се подкваси и тогава го оставаме да се подкваси, тогава го ядеме. Прясото сме яли така, пили. Сутрин закуска с мляко. Родопис се става, Родопа планина сега хубава планина. Чист въздух и хората са добри. Хората са честни, трудолюбиви и така, че прибързани бяха към занаята и в животновъдството. Нямаше къща да няма крава. Въпреки занаята, крава и муля. Това беше и съсея. Имаха ливади големи ревищи. Така, препитана беше така. Аз се помня, имаше един от наша род Кокудеве, изкаран на 100 години. На 100 години Георги Кокуде се казваше. И ходи Аргир, доктора, да го види. Той е най-възраст в Устълбе. 100 години. Умря на стотака му почина. Ходи Аргир, доктора, да пише книга за дълголетник. Добър ден, байги. Той е типичен родопски си говори. Абе, айо, доктора, заповядай. Той да вика, аз вика, пише, вика за столетници, казва. За столетници. Да може, вика, не наш човек, вика, какво си ел, какво си пил. Вика, доктор, седни да ти кажа. Вика, аз съм бил бакържия, вика, калежия, ходил съм, вика, по селата, продавал съм бакър. Но, вика, изключително, вика, ми храната ми било месо и мляко. И че верме. Планината има столетници. Планината има столетници. Самата свия въздух, храната за лъжди. Така че може да горден, че се имаме дълголетници. Родопис е слаг голяма работа.
имаш самодейност голяма. Да ви кажа истината. Хората бе свикнали с скотовътство, с селско-стопанска работа. Нямаше трактори. Всичко беше на ръка. Всичко се уреше с рало и така нататък. Но като се прибере всичката селско-стопанска продукция от полет, кой какво си изработил, и почва вече межии, му викат межия. Тогава, който има много овци, настригал вълна и иска да се изпреде, да си натакае дрехи, черги и събира за целно село, жените, с хурки, предеха, гайдане засвирли и пееха. Пееха родопски песни, аз оттам съм се учил. Едно време купонна система имаше, секси се облекали тук на лактите и на коляната, кръпки, скъсали му са дрехте, обаче засвирли гайдата и са фаша и играй, пей и играй. И така живее хората. Баща си рак. И сме били 4 момичета, таки бедни. И майка ме давала да ходим по кашлите, да люлям деца, да чувам, да гледам по хората си работят работа. И позанафила хлеб соден да ме хранят. Хубавала. Бая години са минали все така. Але една жена милостива, ма гледала да ходим и по колибни, по кашлини, да чувам деца на позанафила хлеб. И казала на майка, бари, доведи едно дете, да го научим да шие, стига я ходил по кашли се да занафила хлеб, да го научим да работи, да шие, да друго дете съхрани. Майка ме отведе в една шивачка и гледам как работи. Гледам и за една семица усвоих е нейна работа. И за да работим пред ней, и там гледа, ала ме държи 2 месеца да их помагам. Так он работи, и работи, и работи, и казгадах. Ще се напроводен, за да си работи с вас и дадем едно такова парче. Да го шием от дома. И го ушвих, и го отнесах. И как да почна ми е чужда работа, га няма. Али ме ме учинайка. Та има плат. Да го даде некому да го шие, да и такива наконец шият. Пък майка сакала. Радо, дай ебата нам. Шина да съдне, да я круи, да я шие. Так увършиш и го носиш. Пък увършиш и дадем ебата. И та согласи и донесе плата. И у нас отидаха другите по работа и остана сама. Съннах, круих, резах насам на так и се изпотих, викам, какво ще го сторам, погумочам. И стана, скруих го, уших го, приготвихме го и че зарукахме. Викам, яла, обличи и са дреха, ако върши, ще носиш, ако не върши, ще сди нам по щички дадем. Така и обличат хубаво по-хубаво. Thank you.
сетне на друга са научили, дойдете до неси. И них учих, них още по-хубаво го учих. Пусам на 12 години. Научили са от селото много жени, че такова дете, какви грижи да шие. И от сан сетне не останах един ден без работа. И се езаха да носят, ала гам видят, че се и мъжка, и дамска, и патура, и панталоня, костюми за мене без разлика. Учи се видят ли го и там на среща и трябва да устора. И така съм прекарала и живота си с чужда работа. Където е трябвало и по къра съм ходила. И множен съм помагала, и децата на кумшиите съм гледала. И никому лошо не съм сторвала. И Господи още ме държи прав. Налагала съм по цяла седмица, не съм легала. Слъза му дала, лошия сватба ще прави. Друго на сватба ще иде, на гости, на хору, моми, всеки му да лошим с ком за когато нужно. То съм минувала по седмица, не съм турала, глава са на възглавка и не съм умирала. Та и наистина всеки мъчила хубаво да стора. Ай такава, така съм прикарала живота. Але сега се изсилиха по хората, избреха, то съм останала с село на нашен край, на горния край. И на къщала под мой, под мен има сестри на дъщера живеят. Та, още там до ден съм на крака, ще мочам, че казала да не могам тогава, ще дойдам. Ай, каквото са минало, са минало. Каквото и е тревало през мои се ръки и през мои се очи минувало. Никога не съм върнала да дошъл някой за комшие, да дошъл някой за помощ, не съм отказала. Така живота ми минах в работа, в труд. И сега съм на 85 години и пак продължавам да работя, вижте. Живота се продължава.